Здравейте, приятели на Астрозона, приятели на езотериката. Здравейте, скъпи мои рачета. Това видео съм посветила на прогнозите ви за октомври 23 година. Скъпи мои рачета, на преден план през октомври ще излезнат за вас събития, които са свързани с вашият дом, с домашни въпроси, с ремонти. Възможно е преместване за някой от вас, настаняване в нов дом, преустройство на дома. Месецът ще бъде свързан също така с доста родителски отговорности. За онези от вас, които са родители, съответно този период ще бъде свързан с техните деца. Онези от вас, които имат живи родители, ще се наложи да обърнат повече внимание на своите родители или на един от тях, който ще има нужда от подкрепа. Това е месец, в който вие по някакъв начин да се върнете в родното си място, да се свържете с вашите роднини, с вашето семейство, онова, от което вие произлизате, и да решавате въпроси, свързани с семейството. За някои от вас този период може да бъде свързан с закупуване на недвижим имот, с отдаване на имот под наем, с преместване в нов дом, с градинарство, с купуване на земя или пък отдаване под аренда или наем на тази земя за ползване, с прибиране на някакви дивиденти от вече дадени под наем имоти. Това е материален месец, който е свързан с доста отговорности, с доста работа, но той ще ви донесе нови семейни приходи, подобряване на атмосферата вкъщи, ремонтни дейности и в крайна сметка успех. Семейните въпроси излизат на преден план, драги ми рачета. Месецът ще бъде емоционално отсветен, независимо от това кой какви проблеми има да решава. Възможно е да имате доста разговори с ваши роднини, с ваши близки, с ваши сестри, брати, ако имате такива хора, които са от вашето семейство, за уреждане на някакъв вид неща, свързани с недвижима собственост или с нейната подялба. И сега по традиция ще изтегля една карта от картите Таро, Гранд Люкс, големите аркани. Ще помолим висшите сили да ни дадат този ключ, да подскажат какво съвет ли ще бъде, събитие ли ще бъде, нещо, което да ви подскаже какво ще се случва, какво да правите през месец октомври, най-важно нещо. Драги ми рачета. И така, моля ви, висши сили, открийте възможност за всички представители на знак Рак да получат тази подсказка, този ключ за най-важното събитие или съвет от вас за месец октомври 23 година. Ние ви благодарим. Амин. Така, ето я картата. Това е картата Светът, която показва: първо, вие, драги ми рачета, завършвате един голям цикъл от своя живот. Триумфално го завършвате. Това е много успешна карта.
Но тя ви казва, не спирайте да се борите, нищо, че завършвате цикъл, продължавайте напред, поставайте новото начало. Това е успех и триумф на неща, които отдавна сте започнали да вършите. И отдолу на колодата е картата Колесница, която показва, да, вие ще постигнете една трудна победа, нещо, за което дълго време сте мечтали, за което дълго време сте се старали, ще се осъществи. Събитията ще се развиват много бързо. Възможно е в живота ви да се появи човек, с който отдавна не сте се срещали и с който да можете да решите проблемите, които вече споменах. Това беше от мен за вас. Драги мирачета, ако видеото ви е харесало, сложете палчето нагоре, споделете го с други хора. Бъдете здрави, бъдете щастливи. Вие бяхте с Астрозона и с мен Теди. До нови срещи!